Мисля, че тия думи са просто прекрасен повод да ви питам за Мюнхен. Какво? За конференцията по сигурността и специално за една теза развита, ви ще кажете вероятно и други хора, но аз се прочетах при Дейвид Камерон. Да. Има такъв парадокс в това, което вие преди малко казахте. Западът е много така внимава, деликатен и навън, когато отива, не можем да наредим всички по нашия модел, такива прави. Но когато идват други хора вътре в нашето общество, ние сме по някакъв начин лицемерно толерантни, няма да го казва с тия думи. Това е идеята. Това е смисъл, това, което да, казва. Да, наистина, споделете ли тезата, че този мултикултурален модел наистина се е провалил и че грешката на Запада, че е твърде либерален? Ами, аз първо ще, понеже казахте Мюнската конференция, малко нещо по-страни. Тази година Мюнхенската конференция беше абсолютно залята от събитията, които се случваха. Тя остана... Издаво стана така. Да, тя остана наистина извън контекста на това, което се случи, защото случва, защото дневния ред правят преди месеци вече доста трябваше да бъде променен. Но тезата на Камерон е много, много важна. Категорично смятам, че е валидна за Великобритания. Защото желанието да се уважава другата религия, другата култура и нейните традиции е правилно, но в всяко едно общество трябва да има все пак някакви сплотяващи ценности, някаква общност. Мисля, че това, имайки предвид ситуацията в Великобритания, това послание, което той излъчи, беше много, много, много навременно, дори даже закъснял. Докато го слушах, се опитвах да си представя как ще звучи тая реч, произнесена в Америка. И си казах, че тя и просто си представях как ние седим в Америка, някакви американски телевизии ни снимат и той казва същите тези неща за Америка. Щеше да изглежда съвсем извън контекста. Опитах се да си я представя как звучи в България тази реч. И мисля, че за някои елементи от нея имат много пряко отношение към това, което ние трябва да направим или поне да помислим в България. Ами идеята, че ние имаме общност, в смисъл всички в България, всички български граждани, без значение на етнически и религиозен происход, имаме общност. Тази общност не може да се дефинира от цели или от аспирации или от терминологии, които са от 19 век. Те трябва да се формулира по съвременен начин. Ако не се формулира по съвременен начин, ние вече всеки се облягам на себе си и на това, което е неговата интерпретация и става податлив или лабилен на влиянието отвън, което не му позволява да бъде ефективен. За някои това ще бъдат крайните националисти, които ще се появят и ще кажат, ето тук трябва да развеем конската опашка на Аспарух и да се борим за България на 8 морета. Други ще се отрекат от това, което възприемаме като българско. Трети ще избягат и ще се реализират много успешно в други страни, където няма значение кой от каква националност. Но в крайна сметка тази страна, която ние имаме тук, България, ще загуби общия сплотяващ елемент. И ние това трябва да преформулираме и да преоткрием богатството на българската идентичност, която включва както и традициите на възраждането ни, така и елементите, които са станали част от нашата идентичност по време на Османската империя, така и толерантността, така и това леко балканско безгрижие, което понякога проявяваме. И това да го формулираме по един съвременен начин, в който гражданската общност на българите е една,
носи със себе си една национална гордост, която не се противопоставя на, на света и не се разглежда по някакъв начин като опозиция на, така, на либералния мироглед. Защото тук в България в момента, ако кажеш, нали, аз съм патриот, много стъпката до националист е лесна и всички, които са по-либерални, казват, ами това е крайно. А който е либерален, не може да бъде патриот, казва обратно. Патриотите се радват на по-голяма популярност от хората с либерално мислене. Ами, може би, защото нашето общество малко е загърбило така, точно този дебат, който осмисля всъщност, отговаря на въпроса, всъщност ти, ако, ако трябва да кажеш защо се гордееш ли, че, ако отговориш положително на въпрос, аз се гордея, че съм българин, какво съдържание влагаш в този отговор? От какво се гордееш? От неща, които са станали преди 100 години, преди 500 години, от неща, които стават сега или от неща, които искаш да постигнеш в бъдещето? То е много важно кой ще зададе този въпрос, да. Защото от друга страна, не само предвид събитията в Египет, но ние няма до безкрай да бъдем изолирани от бежанци, от имигранти и така нататък. Тоест, може би няма да толкова далеч деня, в който ще дойдат хора, които мислят по различен начин, защото все пак с мисиоманите в България ние сме живели толкова години, че просто ги смятаме за съвсем нормална част от нашето общество, но друг тип дошли отвън, дали ще ги приемем така? Много е опасен сблъсъка между едно общество, което е затворено в себе си и света около него. Не, може да се родят много хубави неща, могат да се родят и много лоши неща. Аз мисля, че в крайна сметка в България за всичките тези 20 години след края на комунизма, от този сблъсък със света, отварянето към света, се случиха много положителни неща. А това, което на мен ми липсва, е точно съвременното осмисляне на, на българската идентичност. Защо толкова лесно се примеряме с факта, че всеки един от нас отива някъде в чужбина и казваме, ей, колко добре се оправя, и се справя и се интегрира и така нататък. А тук отговора на всеки въпрос е, това не може, това не става, няма как. И тук е до някъде поколенчески проблем, разбира се, но до голяма степен той е и въпрос на целенасочено осмислене на това, какво означава да си българин в началото на 21 век. Защото да си българин в края на 19 век, означава да си ентусиазиран от свободата си, да искаш обединението на всичките земи, където живеят твоите събратя, да имаш, да си част от, може би, най-предприемчивата така прослойка, една от най-предприемчивите прослойки в турската, в Османската империя, да имаш желанието да се интегрираш в Европа, да имаш желанието да учиш, да се върнеш в твоята страна, да направиш нещо ново, първото училище, първото пиано и така нататък. Какво означава това днес? Да си събереш чоколата и да отидеш да миеш чинии в Америка? Не. Има други неща. Не, но по-скоро можеш да си събереш чоколата буквално до последния куфар и да отидеш на място, където срещаш хора, които мислят като теб и те са повече. А не се чувстваш малцинство в собствената си държава. Това мисля, че е добър аргумент човек да се дигне. Това е разумен аргумент на съвременния човек, който преценява къде иска по света да живее и как иска да се развива. Но и всеки един от тези хора, когато забериш на лютеница или на чубрица или нещо такова, ще се сети за вкъщи. Какво ще внесе, какво ще вложи в това вкъщи? Само семейството и приятелите, или ще има нещо друго, какви са ли националните цели, какво искаме да... за какво се борим? Това е голям въпрос. Тук има опасност, наистина, да навлезе в много философски разговор, но така или иначе... Ще знае, че 3 марта тази част. Да. Но така или иначе може всички, вероятно, да гледаме с
по-други очи на ставащото в Египет, най-малкото да си спомним и ние как сме тръгнали, дали извървяхме този път с такова желание, с каквото го правим египтяните, така че мисля да завършим по този начин. Аз мисля, че трябва да гледаме много внимателно това, което става не само в Египет, а в целия регион. Да. Да си спомним това, което стана в България преди 20 години, да си дадем сметка, ако се опитаме да си представим тези хора, които са по площадите в момента на Египет след 20 години, като нас ли ще се чувстват как сега или по друг начин, и тогава да се замислим всъщност какво искаме ние да направим тук от нашата страна. Че в България има християни, мюсюлмани, евреи, арменци, всякакви хора, които живеят заедно. И това, че те живеят заедно тук и живеят спокойно, е всъщност една от най-големите ни ценности, които имаме. Това, че трябва да го правим по-успешно, да се организираме държавата по-добре и подредено и така нататък, вече си е това, от което за мен би ми дало някаква гордост, че ние не сме част, не можем да бъдем нещо различно от поредната балканска страна, която има поредните типични балкански проблеми. Които някой друг трябва да реши. По отношение на тази стабилност, на това съжителство, на тази интеграция го имаме, хайде сега го направим по отношение на другото. Нямайте. Благодаря.